Добър ден, съжалявам се да се видим. И така, преди да започне летния сезон, искаме да споделим с вас няколко важни неща. Тук сме поради две причини. Първата е, че всички ние, и аз това число, сме изключително притеснени от процесите, които се случват в общината. За съжаление, казвам. И второ, искаме просто да кажем някои неща, защото някак си така наречените нови управляващи се спотайват и не правят необходимото, въпреки тяхните клетви и късане на ризи в началото, че ще има прозрачност в общината и въобще щяло да се контактува с хората, да се обяснява всичко. Първо ще споделя пред вас 3 сигнала, които са фрапиращи за 3 неща по-основни. След това ще ви дам моята прогноза, какво ще се случи в следващата година. А трябва да кажа, че в следващата година се случват само лоши неща в община Пазарджик, за съжаление. Имам пред следващата финансова и стопанска година. И след това ще ви кажа какво би се случило до сега в община Пазарджик, ако аз и екипа ми бихме продължили до това. Защото тия симпатяги постоянно мрънкат и се оправдават с мен. Сега първо, 3 неща, простичко казано, за това да разберете как тия две си момчета и момичета правят абсолютно финансови безобразия. Първият сигнал, вие ги имате там побирани, е за ремонта на прословутия комплекс, физкултурен салон, извинявам се, в училище Батаклиев, където изреваха света за него, ако си спомняте. Простичко казвам, да изпадам в подробности. Какво се случва там? Обявяват поръчка за хикс пари, за 700 000 лева. На базата на проекта, който имат и така нататък. Окей, печели фирмата хикс поръчка. След това започва да работи. След това тия момчета, без да бъдат никъде и пред никой, правят анекс за още 450 000 лева. И на практика проектът приключва по този начин. Разбира се, ако не бяха наши колеги да го видят и да подадат сигнал, се замине кротко им. Така, вие ми обяснете как се случва това. По тази логика, тогава за какво правим обществени поръчки? С 40% анексират цифри. Първи случай. Втори случай. Така наречената сага чистота. Тия момчета, вместо да се приключат поръчката, която, забележете, и в момента е висяща. Тия от 4 месеца имат решение от края на решение на Върховен административен съд, с което са задължени да продължат поръчката и да довършат, защото той има поръчка, тя не може да изчезне от само себе си. Тя трябва да се довърши, като се избере изпълнител. Само че не знам по какви къри, дали от глупост, не знам от друго. Те решиха да правят теки за себе. Така наречената общинско предприятие чистота. Да, ама не обявяват поръчки и за изборна техника и на съдове. Вече пак близо. Те това го марикотат от 1 година. Ама с какво да обявят, като тия 5 милиона може да се снимат само с тях. За да си купат цялата техника, им трябва 20 милиона да. Забележете, те искат да чистят не само града, и населените места. Та тук, това весело умиращо момче, какво правят? Поради 2 пъти вече, за 2-ри път, поради неотложност, те обявяват, те сключват един договор с фирма Бокс за хикс пари. Тъй като били в състояние на неотложност. Тук въпросът е, че тази неотложност е благодарение на тяхната некадърност, не на нещо друго.
Защото те, ако до сега си бяха избрали изпълнител, това въпрос е да бъде решен 1000 пъти. Така, на база на неотложност той сключва директен договор с фирма Блокс. Миналата година за около 1 200 000. Тази година обаче същото договор, пак поради неотложност, е с 500 000 лева повече. Пак да си правете извод. Как така за една и съща дейност и за един и същ период от време, сумата става почти двойна. Колко период от време? Една година. 6 плюс 6. Едно тяло 7 милиона за една година. Да, с 2 седмици. Те вътре са посочени подробно сега да не ги обяснявам ви простичко, за да се разберат неща. Но, така, втори случай. Третия случай, между другото, по тия двата вече има проверки на АДФИ и на прокуратура. Онзи ден, защото тук много от колегите само приказват по медиите и на Фейсбук, но за тия безобразия трябва да се сезират и съответните органи. То само с приказки по Фейсбук не става. Онзи ден най-голямото безобразие е избирането на изпълнители по така наречените поръчки за саниране. Какво правят тия симпатияги? Първо една година и половина съм отдаха. Всички тия неща сме ги правили аз и екипа ми. Всичко беше готово, те трябваше да дойдат само поръчки. Преди година и половина, но сега всички в цяла България ги избраха. Те са отдаха година и половина и най-накрая като им се обадиха от МРНБ, че до 29 май им беше срока, за да ги допуснат в списъците, които ще бъдат евентуално финансирани, тия нашите хора се разбързаха да ги пускат. Даваме, какво се получава на практика? Пак ще ви го кажа по-простичко. Обявява се една поръчка с 12 позиции, 13 ако съм лъжа. Участват по всички позиции, по 6-7 фирми. Така, до сега нашата практика, т.е. аз и моето, какво правим? Ние, за какво нямахме да вземем обжалвани поръчки, нямахме въобще такива теми. Защото ние обявявахме две условия. Най-нисък срок и най-ниска цена. Там какво да направиш? Кой какво да обжалва? Кой да даде най-нисък срок и най-ниска цена, печели си работи. Тия симпатияги, вместо да продължат тази добра практика, правят техническо задание. Техническо задание на един блок. Нали? На базата на това техническо задание, те отстраняват всички други фирми и остава само една, която трябва. Забележете, с цена, която е най-висока. От всички подадени оферти остава. И която е само с около между 2 и 5 хиляди лева от максималната цена, която е допустима на базата на индикаторите, които са дадени от МРРБ. Тъй като там имаме конкретна цена, нали, за всеки един, както беше и преди, за всеки един модул на всички строителни дейности. Още по-скандално. В някои от техническите задания са цитирани други, защото явно това е правено от някой, който ги прави на, както казва тяхния лидер, на Алангро. Нали, на тия симпатияги. И там в тия технически задания въобще не е цитирана община Пазарджик, цитира се община Стара Загора, община Нова Загора. Главният архитект на някакъв друг град. Ще го е служил на конверга и лепи за всички градове. Тук, за какво го направихме сега? Защото изчакахме да се сключат договорите. Тъй като иначе без сключен договор, как да търси съответната отговорност от длъжностното лице. И тук ще държим и ще представим нови доказателства в процеса на разследването, защото тук и комисията има
сериозна заслуга за тия безобразия. Това са неща, които никога никой не си ги е позволявал в тази община. И това е само една малка част от наистина абсолютните, как да кажа, абсолютна неграмотност, която цари и думи нямам вече. И такъв организационен нихилизъм.